хванах глиган хора. Не. Здравейте, твичери, вие сте с канала на Twitch Fishing, аз съм Михаил Петров и сега ще ловим градски пастърви. Отиваме в градските канали, в които ще потърсим наистина доста едри и красиви пастърви. Надявам се да успеем да хванем нещо. Стискайте палци и не забравяйте да се абонирате за канала. Ако стрит фишинга или така нареченият уличен риболов ви харесва, не забравяйте да ударите един лайк и да се абонирате, както и да ударите камбаната. Хайде, готови за тръгване! Ето тук има още няколко канала, които ще проверим. Хванахме на Baby Minnow. Оха, тлъста. Тлъста. Имахме вяли удари. След това рибата задържах воблерчето. Вижте на какво воблерче е. Задържах воблерчето в течението и след това удари. Да ги връщаме тия риби бързо. Преди това ме почупваше на силикона тази риба, обаче изобщо не искаше да удари, при което пуснах воблера в течението и го задържах на едно място, като само дърпах върха и играта му беше тази, но стоеше на едно място, така рибата го атакува, нямаше никакво провлачане след водата, никакво движение напред, стоеше на едно място, просто играеше като рибка забавена в течението, която получава гърчове и това провокира атаката специално на тази малката риба. Горе-долу това са местата, на които трябва да търсите пастървите. В пада на водата, там където пада водата във вира и обратното на края на вира. Там се държат или са в началото или в края, нали, може и да са посредата, но по принцип стоят или на края на изтичалото да хващат храната или в началото още когато пада, тогава да е зима. Според зависимост от йерархията на рибите. Продължаваме риболова, твичери. Не забравяйте да смачкате subscribe бутона и да натиснете камбаната, става доста интересно в тези градски джунгли тук. Братлета, закачихме бист, е тука е. Не знам дали ще мога да го изкарам, защото е доста голям. Да, правим последни напани и ще пробвам да го дигна пак на въхното. Обаче тъпото е, че имам възел и не знам дали ще успея.
да успея да ви я покажа. Ей, скъса! Най-лошото се случи, скъса с воблера в устата. Скъса! Ей го е, как се опитах да я дигна, скъса точно на възелчето. Дето ме мързеше да го превържа и скъса на възела. Леле, хванах масивна риба. Масивна риба хванах, обаче няма изваждане. Как ще я извада изобщо не знам, а балканката е огромна. Огромна е. Трябва помощ от приятел. Ало, къде, към офиса ли си, бе? А, добре, добре. Нашита съм. Да. Е, дали ти казах? От снощи ти казах. Ти каза, че вали много. И аз запалих и тръгнах. Е. Добро, е сега дойдох. Се бех навил. Добре, добре. Ай, ще видим. Ай. Да, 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 само че. Само че ще ми е трудно да извада. Как ще ми е? А? За кордата, ама трябва да се умори. Е, сега ще ти покажа след малко, само че трябва да умора, но виж каква е красива. Много е красива. Много е красива. И е бая едра. Много е красива. Страшна балканска пастърва. Лошата, че са попътналите по тела една. Нищо им няма, то въпросът е, че ги излавят и ги взимат, не ги връщат. Взимат и ги? Да, аз тая ловя сигурно за трети път. Хватката е сега се умори напълно и като се умори ще я изтегла, обаче ако докато е тегла се тръсне или ще скъса, или ще скъса, или ще такова. На такова, на изкуствен червен. Удари ми преди това на един воблер, е такъв 48 мм, скочи и се откачи и след това на нимфата е на барахама. Сега не знам. Това има, ама ред падат отгоре. Много е красиво, че аз не знам. Само трябва и се държи опънат очи, иначе чай поне да е заснема, че може и да не я извада тая за снимка, поне да я заснема така. Че може и да не я извада тая. За снимка, поне да я заснема така. Обаче е уникална. Май се крутна вече. Да, то зависи и как я е забила тук. Това е другото. Да легне напълно. Малко се ловил най-голямата. Аз ли? После ще ти покажа. Ще хванеш ли въдицата? Само дръж опънато. Е така, леко не ловя, опъвай много. Е така дръж опънато. Не, така не, давай да се чакай сега. Не. О, тая е голема. Няма да мога да изтегла така. Много е тежка. Той е там не. О, голема е, голема е. Тая не е тия къде съм ги ловил, голема е. Не знам дали ще. О, не.
Нема да издържи линият. И тя се тръска. Хубавото е, че е закачена добре. Не бе. Леле. Огромна е, човек. Леле, гледай как се е закачил. Леле. Оха. Е, бати хубавата риба. Ще не снимаш ли? Е, тука само натискаш. Е, това копче. Е, това копче само натискаш. Видиш ли? Видя ли? Трябва да я връщам, че да издържа много. Оп, тръгна, тръгна. Леле, тръгна бе. Да. Глей са. Тръгна и се отказа. Ох, как я резнах. Много я напънах тая. Пак отиде там. А? Пак отиде. Не, тя не ме удари, напълнах я зверски. Виж. Е такава същата е като тази къде е вода. И на Искрец. Над моста на Искрец, горе къде има в един къде влиза водата под един бетон. Да. Къса ми. И аз докато си запаля една цигара и си направя бъдицата, метам същата, а фащам с кукота. Ето какво. Верно ли е? Да, бе. Балканка. Ето, гойте, тоя трябва си. Балканка ли е? Да, бе. Ама там тие местните майката ме бават и там. Година. Ако ви е харесал този тип градски риболов, не забравяйте да се абонирате и да счупите към банарият. До нови срещи, ще ви изненадам с още нещо по-готино от вечер и следващия път. Само тука да не падна.